Много големия също с някаква вода. Първи път в България най-новия вариант на бустер с зарядно устройство и тестер за акумулатори. Също пак отново имаме USB банк и с автоматичната система за разпознаване на качеството на свързване. Замърна. Директно казвам волтажа. А сега може да го пуснем и в, ако сложим 220. Сега може да го включим. Той в момента е зареден всъщност акумулатора, но от своя страна искаме да го накараме да стане Battery Charger. Така, Normal Charge, потвърждаваме. Избираме какъв тип е батерията, AGM. Може да изберем също и ампераж, с който го правим. Няколко варианта, както виждаме. 1, 6, 5 ампера, 4, 3, 2. Значи, и сега има автоматичен режим. Да. Интересното е, че може да го свържете към телефона и на телефона да докладва какво е състоянието на заряд. Тоест можете да проверите самото устройство. Ето теста в момента, макар и този акумулатор вече да е зареден, може да проверим какво е състояние. Едновременно с това имаме и тест само за акумулатор, който може да изкарате на своя телефон. Като репорт. Заряда на батерията също показвам какъв е. Самото устройство. Имаме меню допълнително, което за да го трябва да спрем естествено в този случай действието си. Сега назад. Battery тестер. Ето да проверим какво става с Battery тестера. Логично са почтата. Къде видим? Battery тестер, точно така. Искаме AGM. Колко ни е акумулатора? 850. Добре, избираме първо стандарт. Европейски ще използваме. Прием точно така. След това капацитета на акумулатора, който е 850. Достигаме за нужното. 850. Да, и трябва сега да ни каже и ампеража какъв е. Така. Ето веднага ни казва, акумулатор е на 760 ампера, леко е паднал, 11,19 волта, тъй като скоро е зареждан. И съпротивлението му е добро. Този е в добро състояние акумулатор. Значи това